Днес кметът на община Благоевград, доктор Атанас Камбитов, представи новопостроения парк Македония в района на бившите казарми в Благоевград. Там ще се проведе музикалният фестивал Франкофоли на 17 юни. Освен музикални фестивали, в новия парк ще могат да се провеждат и други спортни и културни мероприятия. Инфраструктурата в района на парка вече е изградена. Стоиме точно на фронта на сцената, 36 метра, една от най-голямите такива съоръжения. Това отгоре съоръжението е VIP-зоната за около 1000 човека. Пак казвам, очакваме около 50 000 човека, защо не и повече. Има отделни зони за паркинг, хранене, санитарни помещения и алеи за разходка. Идеята на общината е в близко бъдеще в района да бъде изграден и бизнес център. От общината в Благоевград възнамеряват и да обособят място, на което да бъде изграден и православен храм.